Здравейте! Аз съм Ема, бар менеджер на Shisha Bar SpeShial. Заведението се роди преди 10 години, като един от първите наргиле барове в София. Наргилето е нашето ампуа, но не остава по-назад от любовта ни към коктейлите. Основна съставка на всеки един коктейл е захарта. Захарта е тема табу, но приятелите ни от Хармоника се справят доста добре с това предизвикателство. Истината е, че бил сиропът от рози се справя безпрецедентно с табуто на новото време, но също така играе главна роля в нашия любим коктейл – джин Maraschino и три забодени череши. Първо ще напълним чашата с натрошен лед, за да може да се изстуди. След това в шейкър изсипваме съставките. Първо джина, след това ликьор Maraschino, фреш лимон и, разбира се, сироп от роза на Хармоника. Шейкваме около 8-10 секунди, махаме леда от чашата, изливаме коктейла и украсяваме с 3 забодени череши.